Здравейте! Цял ден чакам да ви покажа нещо много яко и най-накрая дойде моментът да ви го покажа. Имам си български любим плик от Лилия Кунева и сега предстои да го разопаковам и да ви покажа какво има вътре. Тези марки, които са сложени, за всеки влак си има пътници. И ето тук се отваря. Тя го отворих. Имаме си картичка за влюбени, което ще я подаря на моят приятел. Когато гледате това видео, вече ще бъде подарена. Много е сладка. Ето тук, вътре можете да напишете вашето пожелание. Имаме си визитка. Имаме си магнитче, което ще побързам да закача на хладилника. Имаме и от прекрасните лукчета, които са идеални бомбони за този зимен сезон. Навън вали сняг толкова обилно. Имаме и тези стикери. Това е марка всъщност. Това е марка. Защо ме фокусира? Както ли е. И имаме това стикерче. Това беше от плика, други неща няма. Сега мисля да си избера една илюстрация и да я отцветя заедно с вас. Ако желаете, долу в коментарите можете да ми напишете коя е вашата любима поговорка. Ето тази ще е бързата работа, срам за маестро. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви било развлекателно и приятно. Ако е така, можете да ударите по един лайк, да коментирате отдолу под видеото какво да бъде следващото видео, вашите предложения. Също ще се радвам, ако гледате видеята ми, а още не сте абонирани, да го направите, защото ето това е процентът на неабонирани хора за канала ми, а просто не виждам смисъл, ако гледате видеята ми, да не сте абонирани. Това беше от мен, аз междувременно ще продължа да се отцветявам.